Здравейте! На днешното видео съм записала няколко упражнения, йога асани и дишане, които се изпълняват, са подходящи при диастаза. Аз лично имах диастаза след от раждането на второто ми дете, при раждането на третото се увеличи неимоверно много. И затова записвам това видео за тези от вас, които имат нужда от подкрепа. Йогата при диастаза е възможна и полезна, стига да се подхожда внимателно. Трябва да се избягва при всички случаи класически коремни преси, упражнения, при които коремът се издува, като например тези с дигане на крака, корема винаги се издува и прави куличка. При тези упражнения и стандартните класически коремни преси, диастазата вместо да се коригира, се влошава. Така че трябва да сте много внимателни при всички упражнения, всички коремни преси, които изпълнявате планкове в началните етапи, където забелязвате издуване на корема, това е абсолютно противопоказно. Подходящи са бавни, контролирани движения. Целта е да се активира дълбоката коремна мускулатура с дишане. Ще дам и 2 упражнения за дишане. Работа на 4 крака в легнало положение и йога със съзнателно прибиране на коремната стена навътре. Така, сега съм подготвила. На първо място ще започнем с дихателна активация чрез вакуум. Това се изпълнява нагладно, задължително трябва да го изпълнявате нагладно. Стомаха трябва да е празен. Чрез вдишваме и след пълно издишване прибираме с вакуум корема навътре, така че дори диафрагмата се дигне нагоре. Последният начин. Задържаме. Вдишваме. Добре е да задържаме колкото се чувстваме удобно. Около 5 минути можем да повторим прибирането с вакуум. Вдишваме. Издишваме до край и прибираме. Изпълнете като начало 5-10 пъти, с течение на времето може да увеличавате. Следващата поза е птица куче на 4 крака. Изпълнява се последният начин. Краката са стъпали, колената са под седалището, дланите са под раменете, на ширината на рамената, колената са на ширината на седалището и изпълняваме бавно, с контролирани движения. Корема трябва да е винаги стегнат, леко прибираме нагоре и усещаме с контролирани движения. Дясна ръка бавно напред, ляв крак противоположен напред. След това свиваме, докосваме лакът с коляно. И така на всяка страна бавно, с контролирано движение, повтаряме 5 до 10 пъти. Сменяме страната и повтаряме 5 до 10 пъти. Прибирайки корема, го стягаме навътре. Когато отваряме, корема продължава да е стегнат. Сменяме страната. Корема продължава да е стегнат. Контролирано се движим през цялото време. Мислим за корема. Корема не трябва да увисва надолу. И така, по 5-10 пъти на страна може да увеличите с течение на времето. Следващата асана е мост. Лягаме. Краката са на ширината на седалището. Ръцете са покрай тялото. Тук е ключово дишането. При вдишване, докато сме долу, при издишване, избутване. Вдишваме надолу. Издишваме, избутваме. Усещате стягане на корема, можем да задържим в тази позиция няколко секунди. Сваляме надолу с вдишване и издишваме нагоре. Следващата асана е крава котка. Всички знаете,
Отново вземаме същата позиция, дланите са под раменете, колената са под седалището и бавно, отново с контролиран, корема е постоянно свит. Вдишваме, избутваме надолу и издишваме, прибираме корема. Издишваме до край, стягаме. Вдишваме, издишваме. Повтаряме 5 до 10 пъти. И последното, което искам да ви дам като техника за днес, това е така наречено капалабати дишане или огнено дишане. Чрез него се стяга отново финните, вътрешната коремна мускулатура, дълбоката коремна мускулатура и също така подпомага за получаване на яснота на съзнанието, освежаване на мозъка, но е изключително полезно за тонизиране на коремните мускули и масажиране на вътрешните органи. Капалабати е противопоказно при хора с високо кръвно налягане и проблеми като епилепсия. Така че моля да не изпълнявате. И сега ще ви покажа техниката. Техниката капалабати се изпълнява винаги през носа при вдишване и при издишване. Това, което е важно, е, че издишването е контролирано, а вдишването автоматично. Т.е. ние чрез издишване избутваме пъпчето навътре, издишваме, стягаме корема и след това от само себе си дробовете се отварят и се пълнят с въздух. Изпълнява се бързо. Ще направим като начало, може да започнете с 10, 15 бързи, дълбоки вдишвания, издишвания. След това почивка и може да направите 2-3 серии от по 15. Така, сега ще ви покажа как става. Ще се обърна профил, за да виждате. Значи, както казах, издишването е контролирано. Вдишването става от само себе си. И правим следното. Набутаме пъпчето навътре и след това отпускаме от само себе си, дробовете се пълнят. И така, нека да започнем. Това е от днес за мен. Може да изпълнявате упражненията всеки ден. Отнемат не повече от 15 минути и с продължителността във времето може да увеличавате повторенията. Желая ви успех, не се отказвайте. Дисциплината и постоянството винаги водят до успех. Хубав ден!